Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5. Преди 3 години направихме ревю на мода, който ще разгледаме днес, защото той е обновен до крайна степен и най-вероятно повече няма да се подобрява. Като цяло този клип става благодарение на човек от Дискорд, който ми изпрати видео към мода, по-точно, че е подобрен. Така че, благодаря ти. Също, ако искате още мод ревюта, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Ако имате някакви предложения, разбира се, може да ги напишете долу в коментарите, като... Съвсем скоро ще разгледаме и Godzilla мола. Така че очаквайте го в близко бъдеще. И разбира се, ако желаете да използвате отстъпки в OZOMBG, може да използвате промокодовете ми HEX21 и HEXPC21. А сега, да активираме мода и да започваме. Момента в който го активирах е играта крашна. Разбира се, до сега нито един път нещо не е станало от първия път. Уля! Добре, това ми хареса определено! Дами и господа, запознайте се с най-новият и предполагам последна версия на Моба Тор. Видяхте анимацията колко беше яка с появяването му на металото има доста яка физика. Вау! Това беше обикновената атака. Разбира се, можем и да летим и... Би трябвало да можем да се засилим малко повече. Аха, добре. Ето така. Забравил съм как става. А ако се ударя в земята... Гърмят тежко и играта дропи кадри. Но пък изглежда невероятно. В момента силата ни е на нула. Ето това тук е тя и не е изобщо заредена. За да го направим, задържаме хикса. И тя започва да се събира лека-полека. Лека. Ето, вече може да видите. Съвсем след мъничко ще се напълни на макс. Опала. Готови сме. Като разбира се, чепим енергия от светкавици и когато няма, сами си ги викаме. Добре, ударихме един човек и направо го откъснахме. Да проме кола да ударим. Майко мила. Спука гумата. Откачих му бронията. Ама колата не е гръмна. А, ако ударя тук отпред. А, директно я взривих. Чакайте. Там е двигателя, не трябва да удрям. Да речем отстрани. <сължи> Добре. Като цяло не прави кой знае колко ще ти, когато а... самото превозно средство не бъде удряно в двигателя. Обаче ударим ли го отпред? Мисля, че директно ланшотваме както преди малко. Я да видим. Не, зависи как удари. Ако задържа малко повече. Уу! А тогава включвам и светкавица. Добре. Ау! Стана на пържени картофки. Разбира се, имаме и дозина атаки, като както виждате, дори имаме и лек видеоклип, с който ни показват каква е анимацията. Олеле. Това тук изглежда невероятно. Нека го пробваме. Тирам си някъде аз на пътя и. Бум! Директно го цепи! Изглежда невероятно. Обаче това хаби доста от енергията ми и сега ще трябва да се заредя малко лето! С мотора искам да го цели. С колелото с какво е там. <laughs> а, щупих го! Горкото колело замина си. Я да отидам на летището. Знаете, там е любимата ни част с самолетите. А, обаче започва да се стъмва, това не ми харесва. Самолет, каца! Стой малко, стой, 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 стой. Искам с нещо друго да те ударя. Ето такава предна светкавица. Добре, да видим. Удряме! е. Бум! Али! Е, поне кацна! Пасажери, готови сте! Може да слизате! Ау! Ами полицаи идват! Ах, че сте нагли! А, не! Това е просто брутално как се изстрелва. Погледнете. Мога ли да гледам от тука Много яко изглежда. Аз сега разбрах, че има и други модове от този човек, които дори не съм чувал. Само, че някои от тях са платени и, заради, и поради тази причина най-вероятно ще се наложи да си платя и да ги направя, да речем, за една седмица всичките епизоди, тъй като. То се плаща за месец, а няма смисъл да плащам месец за месец, ако правя по един клип на месец като ревю. Така че да, схванахте ми идеята да платя, да направя за един месец ревю на всички молове, които той има. И после, когато трябва, ще ги качвам. Идваме ето тук и преминаваме към следващата атака, която е God Blast. Интересно, това би трябвало да бъде доста силно, нека видим. Уха! Къде излетя тая кола направо? Това реално е същата атака, само че е по-силна май. Доста по-голяма струя от светкавици изстрелвам. Погледнете. Мале, мале. Фу, стрелят ме. Гангстери. А Тия за какви се помислиха, бе? Добре, ще тествам някоя друга атака върху тях, като тази. А, това ми изглежда нещо като телепорт. Хубаво е, че мога да черпя енергия дори докато летя. Ето го този псевдогангстър, който ще бъде изчукан по главата. Добре. Да го пробваме и върху автомобил. Ето тук някъде има полицейска. Аха, ето я. Така. Бум! Мале е. Директно ги пържа. Върху хеликоптера. И такъв си падам. Е, не! Тая атака е топ ов да топ. обаче далеч не сме приключили с нея. Имаме още доста. Като да речем този чарджинг beam. Чарджваме се от а, небето и директно изстрелваме светкавици напред. Е, малко не го оцелих. М, очаквах, често казвам това да е по-силно. Реално не е чак толкова. Трябва ми енергия. И ми трябва да се умитам от тук, че ме шибат. Добре, аз мога докато съм във въздуха да черпя енергия, обаче трябва да спра на едно място. Добре, я да я пробваме върху хеликоптер. Не. Самата атака е слаба. А, Lightning Shockwave. Това е същото, само че като гледам доста по-силно. Предстои да видим. Така спирам на тази магистрала. Ето този моторист. Ууу! А върху хеликоптера? <съкълзвър> Добре, това нещо буквално изпраща от небето а, две 3 светкавици, които направо разцепят превозното средство. Нека се доближа да ви покажа. Мале! Всичко живо вътре умира. Я да отидем във военната база. Там не съм ходил до сега да пробвам каквито и да било атаки. Оу! Като летяв също ми хаби от енергията. Интересно. Така, Торнадо Сторм. Това изглежда ам, като за без коментар. Тук има някакъв самолет. Алармите се включиха. А, трябва да го задържа. Това е. Като по филмите направо. Реално не е кой знае колко силно. Но пък. Същото като гледам от мен, зависи колко силно ще бъде. Колкото повече неща има вътре, май, толкова е по-силно. Не съм сигурен. Еха! Аз като ви казвам, че няма по-добър човек от този за модове, а, не ви е бавам. Само, че тук тежко ме пуцат, затова дайте да се умитам по-добре. Имаме още една последна атака от тези Brint Thanos Strike. А... Подобна атака тествахме, само, че беше доста по-бърза, тази е по-бавна и като гледам по-мощна. Отново разцепя всичко. Да, това са от основните атаки. Друго нещо, което ни позволява мода е да си пускаме чука. Реално. Да го хващаме. Да вадим друго оръжие. Ето този огромен сатър. Като с него, както виждате, а атаките, които бяха със светкавици, не работят в момента. Нали? Ако си избирам от тези тук, ще работят. На обикновените меле атаки а, просто удрят. <съща> и са малко помощни. Всъщност доста помощни. <съща> Другия скутер какво го направих? Направо го разнищих. И вече, ако желаете, може да имате и двете едновременно. Видяхте ли това? Мога да си хвърлям чука? Това не го знаех и го направих случайно. Можем и да се телепортираме, ако желаем. Това е някакъв доста странен телепорт, а, който не работи на далечни разстояния. Който е малък минус. Тъй като този пет го позволява, можем да си слагаме ето тази каска, ако пожелаем. И да я махаме. И за жалост с нея а, този мод приключва, тъй като а, показах абсолютно всички атаки, а, телепорта, това схвърлянето на чука, което това схвърлянето на чука, което дори не беше описано. Ей, не го оцелих. О, изписа ми, че имам малко енергия. Мога ли да сваля това нещо, което лети? Опа! Мисля, че ставам за овец. Та хора, ако искате още подобни мод не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате за моя канал, за да месите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте Бабай и до следващия път.